Влади, какво е това? Самолет, леле? И отново след обедна игра с дечицата на пясъка. Ще поиграем малко. След това минаваме през банята. Няма как. Здравейте, мили мои! Как сте? Днес е петък. Какво правя аз? Пия си кафенцето. Малките спинкат. Велизарчето отново е болна. Пипнала е някакъв вирус. И мен също малко ме боли гърлото, но ще се оправя. Аз не съм толкова важна. Тази седмица беше изключително лоша за нашето семейство. И сега ще ви разкажа защо. В понеделник нашето котренце, знаете, имаме йоркширски териер, си изчупи крачето на 2 места. Да, приятели, нашата Дейзи си изчупи краченцето на 2 места. Как се случи, ще питате? Ами тя е доста палаво кученце, доста, как да кажа, игриво, постоянно се катери от диванът на леглото и обратно. Така е почти цял ден, но има и периоди, когато спинка по цял ден. Така какво се случи? Велизарчето я беше взела на ръчички и Дейзи в този момент скочи от ръчичките на Велизара. И като се приземи, в къщи насякъде са терикотни плочки. Явно се е приземила малко по-зле, как да кажа. Стъпила е някак се накриво, може би, не зная. Чупи си крачето на 2 места. Заведохме я на ветеринар, по-точно в ветеринарната клиника в близкият град. Снимаха я. Сложиха и анестезия, защото първо я приспаха, за да я снимат. Това всичкото се случва в понеделник. След Великден, разбира се, в понеделник, Великден. Да снимаха я, след което ние отново отидохме в ветеринарната клиника. Дейзи беше в клиниката за няколко часа. Ветеринарът, който беше дежурен, ни каза, че се е изчупила крачето на 2 места. На едното место е доста, на другото може би само леко пукнато. Какви мерки ни предложи ветеринарът? Каза ни, че е сложил някаква шина и нещо като гипс и че има вариант котренцето ни да стои така около месец и половина-2 и крачето да се оправи, да зарасне. Но също предложи и операция за поставяне на някакъв пирон ли, шина ли, не разбрах точно, в крачето. И това щяло да остане завинаги в кученцето, което дава 100% решение, че кученцето ще се оправи, няма да зарасне накриво. Каза ни, че имаме срок от 5 дни да си помислим, докато Дейзи е с шината и с гипса, защото след това вече няма да може да се направи тази операция. Но да добавя, каза също, че ако решим пък да си я оставим с шината и с гипсът, аз ще ви я покажа след малко, също може да зарасне, но не се знае, може би ще зарасне накриво или пък може би ще си зарасне нормално. Да сме малко пред дилема вкъщи. Поразпитахме, допитахме се и с друг ветеринар, отново в близък до нашето село град, който ветеринар обаче ни посъветва да не оперираме кученцето, да си го оставим с шината и гипсът, че кученцето било все още малко, на 3 месеца,
И ако мислим като хората, примерно ако едно малко детенце, да не дава Господ, си струши крачето, ще зарасне доста по-бързо, отколкото на възрастен човек, примерно на мен или на някой друг възрастен. С моят съпруг си говорим и знам ли, мислим да оставим Дейзи с шината и гипсът, че така може би ще си зарасне и ще е по-добре за нея, защото честно да си призная, се страхувам от тази операция. Страхувам се да не му стане нещо на кученцето ни, защото ние много се привързахме, много я обикнахме и тя си стана част от нашето семейство, приятели. Лошото се случва толкова бързо. Ако знаете Велизара колко е разстроена след тази случка, колко много плака и при ветеринара. Той, разбира се, я успокои и каза спокойно: миличка, случва се, те са такива, игриви са тези котренца, от колата скачат, като примерно отвориш вратата, от дивани, от шкафчета, навсякъде се катерят и скачат. И това е доста лошо, защото вкъщи са навсякъде плочки, само тук в кухнята не са плочки. И просто тя, като е скочила от ръчичките на Велизара, се е приземила малко по-лошо. Приятели, тази седмица беше най-кошмарната, която може да си представите за нас. Много тъжно ми беше. Още си виждам в ума котренцето, като го взехме от ветеринарната клиника. Все още беше под опойка, беше се събудило, но все пак го държеше опойката. Колко зле беше, чак имаше като сълзи под очичките. Сега Дейзи е добре. В момента изписаха ни едни ампулки като обезболяващи, да й давам всеки ден в устата директно. Калций също по 1/4, отново директно в устата, защото аз го разтварям в храната, но тя не иска да го яде така. Не знам, усеща ли, че слагам нещо в храната, не мога да обясня. Затова директно си го правя на малки четвъртинки, половинки и тя си го хрупа, калцият, директно в устата. Така, приятели, това се случи с нас тази седмица. Малко по-късно ще ви покажа и Дейзи. Тя е с шина и гипс, както ви споменах. И се надявам всичко да е окей и тя да се оправи. Така, приятели, това беше нашата седмица. Малко кошмарна, бих казала, се получи, но това е животът. Няма как да знаем какво ще се случи, примерно след половин час. Така се случи и случката с Дейзи, когато си счупи крачето. Може да ми споделите долу в коментарите, имали ли сте подобна ситуация с вашите домашни любимци, било то котенца или кученца, чупили ли са краче, как минахте през това, какво направихте, с гипс ли се оправиха и шина или пък може би операция. Ще ми бъде доста полезно да ми напишете в коментарите, защото буквално цяла седмица сърцето ми се е свило и мисля, не мога да спя вечер и просто е някакъв кошмар вкъщи. Велизарчето също много се тормози. Нормално, разбира се, детето се привърза към котренцето, аз също. Така не съм плакала, не знам от кога тази седмица и може би за това ме заболя гърлото. Не знам. А може би Велизарчето и за това се разстрои и се разболя. Ще ми бъде полезно да ми споделите в коментарите, случвало ли ви се такова нещо с ваш домашен любимец и как се оправи след това. Така, приятели, какво ще правя аз? След малко обичайните неща. Тончето все още спинка, Велизара спинка, ще поразтребя вкъщи, ще си допия, разбира се, кафенцето. Мисля да направя малко грах с пилешко. Вчера много се изморихме, цял ден бяхме почти навън с малкия Тони. Сега като е топло, той не иска да се прибира вкъщи. Буквално като види децата и ме дърпа
и навън и е някакво страшно чудо просто. Но какво да се прави, и той е малък. Още малко остана да мине това лято поживо поздраво и на есен Тони с първа песен. Той вече ще бъде на 3 годинки, ще ходи на детска градина, ще бъде в първа група. Този път вече няма да чакам толкова дълго, ще го пусна на градинка и така. Ами, приятели, това е от мен за сега. Ще си допия кафенцето и се впускам в задачки в къщи. Ето е и малката хубавица, както ви казах, с гипсе и шина. Говоря тихо, защото малкият Тони спинка. Дейзи. Вижте само колко е палава, макар и с счупено кръче. Това е, приятели, от мен. Надявам се този video да ви е харесал. Чао и до нови срещи. Обичам ви!